Много ни е приятно днес тук. Читалище Пробуда, 1908 година, село Дълбоки извор, да посрещим нашите прекрасни баби, кандидат баби, нашите лекари на Бабин ден. Един от най-хубавите женски празници в България. Надяваме се, че празника ще продължи да съществува още дълги години и да се прави както при нас, както нашето село го празнува. Този празник сме го запомнили от нашите баби и дядовци и го правим до ден днешен. Събираме последните баби на предходната година. Тези баби имат внуци. Каним ги да дойдат тук при нас. Обличаме ги с народни носии, да са като бабите във времето, които са израждали нашите бебета. Правим едно хубаво празнично хоро на площада. Забираме всички жени, които са канени и се отправяме към здравната служба, за да приветстваме и честитим празника на най-важните хора, нашите лекари. Това е доктор Миткова, докторката, която се грижи много дълги години за нас. Първо беше нейната майка, да е жива и здрава. Впоследствие остана тя е изгледала нашите деца, нашите внуци, дай Боже и нашите правнуци, за което много и благодарим. Тя винаги е нашия най-скъп гост на празника. Отиваме да я заберем, да я почерпим, да я подлеем с вода, да може колкото пръски има в ръцете вода, в водата, която тя пръска, да има толкова момиченца и момченца. Колкото пъти се плъзне сапуна, да бъде гладко раждането за всички майки, за всички бъдещи майки, момичета, деца. Празникът е уникален и да се надяваме, че ще продължим да го правим дълги години още напред. Аз съм тук да кажа от 20 години. И много се радвам, че тази традиция се е запазила в това село. Правят я прекрасно. И особено, както тук Жането перфектно се справя. Много се радвам, защото това са български традиции, които ние всички трябва да обичаме и уважаваме. Така че... Ние не сме гледали другаде как го правят. Не сме взимали идеи от друго място. Правим го така, както сме го запомнили в предходните години. И мисля, че всяка година е различно, всяка година го правим по различен начин. Тази година решихме да е още по-весело, като качихме всички лекари и баби в ремаркето, поради липса на кон или магари, или каруца в нашото село вече няма, понеже всичко е модерно. Предишни години са били и каручки. Да, и да те решихме да е по-весело. Мисля, че всяка година ще го правим по-хубаво и по-хубаво. Да радват всички хора. Да. Аз искам да приветствам всички баби в нашето село Дълбоки извор, за това, че всяка година те се отзовават на поканата на читалище Пробуда, 1908 година, село Дълбоки извор, уважават нашия празник и най-вече нашите лекарки, които се грижат за здравето на нас, на нашите деца. Така е било години наред и продължаваме с традицията. И най-вече съм най-щастлива от това нещо, че този български празник, тази традиция българска, продължаваме да я поддържаме и се надявам с годините, с времето, нашите внуци, нашите деца да продължат това, което ние продължаваме от нашите баби и дядовци. Това най-много ме вълнува винаги на този празник, че ние поддържаме българската традиция и обичаме България. Най-вече тази традиция е много важна, за да просъществува българското. Тя е като всички други български традиции. Всеки един човек, всяка една жена, всяка една баба, която става или предстои да става, тази традиция трябва да се спазва. Всеки трябва да обича Бабин ден, както ние го обичаме. На нас той е предаден от нашите баби и майки и ние продължаваме да го спазваме. За нашата лекарка също се отнася. От нейната майка е предаден и тя продължава с нас да спазва този празник. Хубав български. От много години, 40 години. Да, нейната майка. И най-важното да се събираме и да общуваме, а не... Да. Мисля, че по този начин, след като ние спазваме, обичаме българските традиции, мисля, че и хората трябва да бъдат по-добри и да обичат това, което ни е дала България. Тия наши хубави народни традиции. Да се веселим заедно. Да. Заедно.
България.